Кога последно си казахме, че нещо зависи от нас? Кога за последно повярвахме, че ние, а не някой друг, държи поводите на живота ни? Преди твърде много време. А всички ние вече сме победители. Остава да го повярваме и да имаме очи за победите си. Като да хванеш цигулката след като не си я пипал 23 години и да засвириш се едно никога не си спирал. Като да излизаш в морето всяка сутрин в 4 от 40 години. Всяка една сутрин. Като да изгараш на всяка тренировка все едно е за последно, все едно е финал. Като да си жена, която ръководи 27 мъже в студен завод за алумини. Като да си комисар на годината, загърбил партийни принадлежности и да си изправиш сам, като личност. Всички ние вече сме победители. Остава да го повярваме и да имаме очи за победите си. Всъщност това, което вечно чакаме да ни реши проблемите, сме ние самите. Та не, приятели, няма едно голямо. Няма нещо, което тадам и готово. Няма бял кон, още по-малко рицар на него. Има нас. Ние, които знаем, че никой не играе само финали. Че нищо хубаво никога не става без усилие. Че трябва да подкрепяме онези, в чието битки вярваме. Затова още веднъж, кога последно си казахме, че нещо зависи от нас? И да на този път заедно всички кажем сега. На 23 октомври гласувайте за Гласът на хората. Меглена Кунева и Любомир Христов с номер 1 в бюлетината.